Седем са задържаните лица по разследването за корупция в Разград, при което беше арестуван и началникът на група миграция към МВР в града. Това стана ясно след брифинг на окръжната прокуратура в града тази сутрин. По първоначална информация, над 100 души са получили виза тип D, даваща право за дългосрочно пребиваване в България. Има данни, че задържаният полицейски началник Павел Маринов е част от тази схема поне от година. По първоначална информация той е получавал финансови облаги, малки суми, но редовно. Това заяви окръжният прокурор на Разград Тихомир Тодоров. По време на специализираната акция през вчерашния ден са задържани още 6 души, сред които застрахователи, преводачи и адвокат. А престъпната схема е осъществявана на територията на Разградска и Шуменска области. До разплитането и се е стигнало заради закупен скъп велосипед. Те нещата тръгнаха много тривиално, защото службата миграция се намира в една сграда с службата на ДАНС и на един от служителите на ДАНС ме направи впечатление, че Маринов се придвижва с изключително скъп велосипед и оттам насетне попаднал в полезрението им и според мен така се стигна до разнищване на тази престъпна схема. До момента са събрани множество доказателства, придобити по реда на закона за специалните разузнавателни средства за това, че Маринов е получавал подкупи. Предстои да разберем дали някой от неговата служба не е съпричастен към тази дейност, но другите, както вече ви казах, едната е служителка най-вероятно в българското консулство в Истанбул с двойно гражданство, двама застрахователи, адвокат и две преводачки от Шумен. С тази жена са се свързвали турски граждани, които нямат право да получат българско гражданство или визи категория D. Тя им осигурявала истински адреси. След което тя ги е посочила на началника на група миграция като адреси, на които ще се установят желаещи да получат визи категория D. А у него тогава възниква задължението в рамките на тая уседналост, така да нарека, да извърши проверка дали отговаря на истината, нещо, което той не е вършил. Тази карта за чужденец му дава право после пък безпрепятствено в рамките на 90 дена да се установи на територията на Европейския съюз. За по света и у нас обаче от външното ни министерство категорично отрекоха в консулската ни служба в Истанбул да работи тази жена. От свои дипломатически източници научихме, че тя единствено е била ползвана като външен преводач. Сумата, която са заплащали кандидатите за визи тип D е между 200 и 3000 евро. Новината за задържането на полицейския служител не изненада хората в Разград. Тя вчера ли е разкрита? Това е нещо, давам се мной. Обществена тайна, само че се премълча. Не им одобрявам постъпката. 20 и колко години да работи в тая система, този Маринов ли какъв е, да свърши такава работа. В четвъртък Павел Маринов ще бъде изправен пред окръжния съд в Разград.